В годините назад книгохранилището на библиотеката често се е наводнявало заради запушени дъждоприемни шахти, намиращи се отвън. Преди 3 години проблемът бе отстранен, но влагата е оставила непоправими щети. Над 80% от книжните тела, съхраняващи се там, са унищожени. Впоследствие се извърши основно почистване, помещението обаче е все така просмукано от влага и плесен. Сега правя всичко възможно, търся помощта и подкрепата на община Кърджали за финансиране на книгохранилището, където основно се съхраняват томове литература. И целият фонд би трябвало да е долу. Междувременно библиотеката облати фонда си с стотици нови заглавия чрез печелени проекти. Има и немалко желащи да дарят ценни книги. От библиотеката обаче изпитват затруднения с съхраняването им. Някои от тях са наистина изключително интересни, значими, ценни заглавия, които стоят в домовете на семейства, които са съхранявали наистина безценни заглавия, които вече няма къде да бъдат открити, не се преиздават от години. В този смисъл, нашата работа е да приемаме дарения с удоволствие, но откакто имаме проблем с книгохранилището и докато този проблем с ремонта на хранилището не се реши, аз не мога да приемам дарения. През последните 3 години в културната институция се извършиха поетапно ремонтни дейности на зали и отдели, но този на хранилището изисква по-сериозни средства и ресурс.